Здравейте, аз съм Милена, а това е нашия тигър Powerhouse RevShare. Какво е специалното при този проект? Ами вие можете да печелите на 100% пасивно, дори без да регистрирате никого, без да каните никого. Вие закупувате рекламни пакети, те работят и от това печелите. Но дали има възможност да печелим и от нещо друго? Да, разбира се. Powerhouse RevShare е проект за любителите на биткоин и освен, че вие печелите от доходността на вашите пакети, имате възможност да печелите и от курса на биткоин. Когато аз стартирах, това не беше отдавна, всъщност преди около месец стартира самия проект. Цената на биткоина беше около $1000. Сега в момента на Poloniex, мисля, че цената на биткоин е, нека да погледнем с точност, 1855,6 е цената на биткоина в момента на Poloniex, една от най-големите борси. Така че, освен от доходността, която ми носят моите пакети, аз съм спечелила много и от самата цена на биткоин, от увеличение на цената. Така че това е един чудесен проект за любителите на криптовалутите. А тези от вас, които все още не са започнали да работят в биткоин, нека не се притесняват, изключително лесно е. Ние ще помогнем, имаме специални видеа за това. Но целта на днешното видео е да покажа как се закупуват пакети от баланса, защото нашите пакети работят, трупат ни пари в баланса и аз сега ще закупя още пакети с тези средства. Тук виждаме няколко вида баланс, earning баланс. В момента ето имам 0,012674 и purchase баланс. Този purchase баланс всъщност е баланса, с който аз мога да закупувам пакети. Earnings баланса е баланса, който мога да изтегля винаги, когато реша. Но за момента аз не желая да тегля от проекта. Целта ми е да станат колкото може повече моите пакети, така че ще покажем как да прехвърлим средствата от earning баланса в purchase баланса. Отиваме в меню трансфер баланс. Тук, когато натиснем на синята питанка, виждаме наличността ни към момента 201260. Всъщност аз ще ги закръгля, няма да прехвърлям абсолютно цялата сума. 1260. Въвеждам сумата и натискам трансфер. Вече сумата е прехвърлена в моя основен баланс, в мейн баланса. Сега нека да се върнем там, за да видим какво се случва. Ето, сумата е взета от тук, прехвърлена е цялата в основния баланс. В момента аз имам необходимите средства за закупуване на един пакет от първо ниво, който е на стойност 0,01 биткоина. Така че отиваме на Buy Shares Packs и в първото поле не попълваме, това не е активно. Във второто поле попълваме броя на пакетите, които желаем да закупим. Бъдете внимателни, избирайте точно от кой план искате да закупите пакети. С план 0 пакетите са на стойност 0,05 биткоина. Това са най-малките пакети. Равняват се на около $8,50, защото курса на биткоин страшно много скочи. Когато той беше 1000 лева, бяха $5. Тези пакети не изискват заплащането на членство. Тоест, ако не разполагате с повече финанси, можете съвсем спокойно да започнете с тези пакети, като минимума, който можете да депозирате в системата е 0,02 биткоина, т.е. минимума, с който можете да започнете са 4 пакети от най-малките, но то пък с по-малко просто не е удачно, така че имайте го предвид. За да стартирате в Powerhouse RevShare е необходимо да имате поне 0,02 биткоина.
което се равнява на около $35. Съвсем грубо смятам, защото виждате какво се случва с курса на биткоин, той постоянно расте. Но всъщност аз ще закупя от вторите пакети от план 1, защото аз съм заплатила своето месечно членство. Срещу него аз съм получила нова позиция в Powerhouse Feeder. Така че избирам този пакет и натискам Buy Shares. Вече би трябвало пакета ми да е закупен. Ето, излиза ми надпис, една позиция закупена успешно. Нека да погледнем моите пакети. Ето, виждате, първите вече са ми изтекли, донесли са ми тази доходност, която е обявена тук. Ето, пише, че са изработени вече тези пакети и виждаме следващите ми пакети. Виждате, доста пакети аз натрупах за съвсем кратък период от време. Проектът работи изключително бързо, изключително добре. А това е една чудесна възможност да печелим напълно пасивно. Ето ми новата позиция, тук все още е 0. Тук виждам за всеки един от пакетите колко доходност ми е донесъл. Така че виждате, много бързо се случват нещата, изключително лесно. Не губете време и започнете колкото е възможно по-скоро. Благодаря ви за вниманието. Хубав ден от мен и до нови срещи!